И здравейте хора, съм с 1012 и днес ще минем мисия в GTA 5. За съжаление бутоните... Гледайте. Самите бутони в GTA 5 не работят. Вижте, сега ще минем една версия. Но това моите бутони не работят. Ако нещо стане... Пак ще продължа да снимам, но... Много малко... Вижте. Бутоните... Преди малко не работеха. И снимам това видео за 20 път. Вече бутоните работят и преди малко снимах това видео 20 пъти. Не се оплаквам, но това е последния път. Ето, бутоните забиват. Хора, аз не мога да кажа нищо. Не, тази мисия не. И находим към другите мисии. What? Мисиите не работят. Фак. Шмаэта. It's like